Газпром възобнови строителството на морската част на втората отсечка на Турски поток. През 2017 година бяха изградени 224 км от същата част на газопровода до изключителната икономическа зона на Турция. А миналия месец компанията приключи изграждането и на първата отсечка. Проектът за Турски поток предвижда строителството на газопровод, състоящ се от две отсечки, всяка с капацитет по 15,75 милиарда кубически метра. Първата ще снабдява с синьо гориво турските потребители, а втората е предназначена за задоволяване на нуждите на страните от Южна Европа и Балканите. Срокът за пускането в експлоатация е 2019 година. Газпром разглежда два варианта за продължение на Турски поток. Първият през България и Сърбия, вторият през Гърция и Италия. На този етап с изграждането на втора отсечка към Турция, това слага кръст на българската надежда за директна тръба, която да излиза на българското крайбрежие. За страната ни остава единствен вариант Русия да реши да насочи количествата газ от втората тръба през нашата територия за Сърбия и Централна Европа. В противен случай България ще бъде заобиколена и ще се лиши от статута си на основна транзитна държава за руското синьо гориво в региона. Преговорите за присъединяване на Македония и Албания да започнат през юни 2019 година. До този компромис са стигнали министрите в съвета общи въпроси, които заседаваха в Люксембург. До това съгласие се е стигнало след близо 8-часови спорове, като най-непримирими към отварянето на преговори с Македония и Албания са били представителите на Франция, Холандия и Дания. Решението за начало на преговори трябва да е обвързано с подкрепата на Европейския съвет по-късно тази седмица. За Македония съветът подчертава критичната необходимост от напредък в борбата срещу корупцията, а за Албания правосъдната реформа, борбата с корупция на всички нива и организираната престъпност. Европейската комисия трябва да представи през април следващата година докладите за напредъка на страните кандидатки и ако са положителни, преговорите ще могат да започнат скоро след това. Припомням, че Албания стана кандидат за членство през 2014 година. За Македония това се случи през 2005. Процесът на евроинтеграция обаче беше блокиран от спора за името с Гърция до този месец. Това означава, че към момента на евентуалното начало на преговорите, Македония ще е била кандидат за членство в Европейския съюз близо 15 години. Отваряли се реална европейска перспектива за Македония и Албания. В студиото е бившия посланник на България в Скопие и председател на 36-тото народно събрание Александър Йорданов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Мятате ли, че всъщност това потупване по рамото ли е образно казано или заради договора с Гърция или реална възможност за Македония и за Албания? Това е нещото, което хората в Македония очакват от много години, което политиците и правителствата в Република Македония също обещаваха от много години. Разбира се, тук ще добавя, че това членство на Македония в Европейския съюз се очаква с надежда и от всички български граждани. Защото държавата, която най-много има интерес от едно ново разширяване на Европейския съюз в нашия регион е именно България. Въпросът това е доколко това е реалистично. Дали не е просто един вид подкрепа за това, че най-после се стигна до съгласие с Атина за името на Македония? Което дори още не е окончателно, както знам, защото трябва да мине през референдум. Информацията, която към момента съществува, е на дипломатически език казано, че тази покана ще бъде отправена през следващата година, 19-та година, като отправянето е принципно и под условие. Това ще рече, че има определени принципи, които държавата, Република Македония, а евентуално от есента това ще се нарича държавата Република Северна Македония, но казвам евентуално, принципно трябва да изпълни и това е продължението на тези реформи, които по принцип всяка държава трябва да покаже и да докаже, че наистина реализира,
когато кандидатства за членство в Европейския съюз. Същото беше и с България, с Румъния, с Унгария, Полша, Чехия. В случая няма никаква разлика. Гвоздият на проблема бе свързан с тази промяна на името на държавата и респективно с приемането на договора, който Гърция и Македония подписаха. За промяна на името и за решаване на спорни въпроси, свързани с отношението към историческото минало. Въпросът е, че вие сте забелязали, срещу този договор се протестира както в Гърция, член на Европейския съюз. Така и в Македония. Да. Така и в Македония, кандидат потенциален за член в Европейския съюз. И това поставя много въпроси. Специално за Република Македония, дали процедурата по приемането на този договор, по реализирането на това споразумение, ще протече гладко и безоблачно. Казахте в началото, че много македонци чакат това от години. Има ли в момента критичната маса, подкрепата, която на един референдум, който така или иначе предстои? В момента има и подводни камъни в този процес. Кои са те? И те се съзнават от самите македонски политици. Тук дори съм донесъл да ви цитирам Никола Димитров, външния министър, нали, който е двигател на този процес, идеолог в някакъв смисъл. Движеща сила на този процес. Но все пак той казва, ще има под, това го казва между другото във Фейсбук, го е написал, оттам го ползвам, нали? Ще има под, сълзи и много разочарования, но ще ни бъде. Тоест има надежда. Защото казва, пропуснахме времето, когато пътят бе асфалтиран и сега ще трябва да се качваме по планински път, тесен, стръмен, при дъжд и силен вятър. Явно мисли с метафори, литературно, образно. Но какво иска да каже? Да, въпросът предстои, е какво знае. Вижте сега, предстои, реално в момента се намираме в ситуация, в която президентът на държавата отказа да подпише закона, с който бе ратифициран този договор в македонския парламент. По този начин закона се връща обратно в парламент. Предстои да бъде отново разгледан и гласуван отново. Този път с така нареченото абсолютно мнозинство от всички народни представители, т.е. минимум 61 народни представители трябва да гласуват за този законопроект. А не както беше при първото решение. Аз мога да прогнозирам, че те ще гласуват. Защото тази бройка включва депутатите от Социал-демократическия съюз, от управляващата партия на Зоран Заев, и всички албански народни представители. Тук в скоби само ще отбележа, че това е характерно за Република Македония. Всички албански партии, всички албански депутати са твърдо за промяна на името на Република Македония и за промяна след това и на Конституцията, разбира се, за промяна на държавния символ, знамето на Република Македония. Защото това са и част от техните предизборни извикания, които те имаха и имат от много години в своите предизборни програми. Въпросът е на каква цена? Наскоро пак стана ясно, че са поискали нови постове в изпълнителната власт. Точно тези албански партии. Нека да не се отклоняваме към това. Следва обаче да приемем, че ще бъде ратифициран отново с 61 глас. Така. След което обаче той се връща обратно при президента на държавата. Президента на държавата Георги Иванов е длъжен по Конституция, това е императивен текст, задължаващ текст, заповядващ текст в Конституцията, е длъжен да подпише вече при втори път този закон. Тук обаче стои именно този подводен камък или този силен вятър, за който говори и Никола Димитров, защото не е изключено, познавайки менталитета и поведението до сега на Георги Иванов, не е изключено македонският президент да откаже втори път да подпише този закон. И какво следва? Тогава се създава сериозен прецедент.
Някои юристи, прависти, включително в Македония, казват, аз мисля, че се прави, че тук това ще бъде едно фрапантно нарушение на Конституцията, за което би трябвало да се търси отговорност и по съдебен ред на македонския президент. Може да му се иска импичмент, сваляне. Но има и втори вариант, при който, той е радикален, при който самия македонски президент решава до край да дестабилизира ситуацията, да държи на думата си и подава оставка. Тогава се получава политическа дестабилизация в Македония, защото ще имаме президент в оставка и това вече не се вписва в очакванията на някои от европейските държави и изискването Македония да е политически стабилна, да има владеене на правото, нали, за да може тя да получи тази покана за членство. И отиваме по-нататък. Приемаме обаче, че Иванов ще подпише най-добрия от европейска гледна точка вариант. Но следва референдум. Той ще бъде през септември най-вероятно. Тук също искам да обърна внимание, че не е ясно как ще бъде формулиран въпроса на референдума. В Македония, нека да си припомним това, има една практика въпросите на референдумите така да се формулират, че много силно да заблуждават гражданите. И гражданите приемат тази заблуда. Самия референдум, с който Република Македония стана независима държава през 1991 година, бе така формулиран, че образно казано никой да не каже не. Всички да са за. Въпросът беше дали сте за независима Македония, но следваше една пауза и пояснение, която при определени обстоятелства в бъдеще отново да стане част от една бъдеща Югославска федерация. И всъщност... И всички казаха да. Всички и са за. И другите. И тези, които са за независима Македония, и тези, които още бяха така в Югославския синдром за Югославия, също казаха да. И се получи резултат, над 90% всички са за. Така че много е важно, трябва да изчакаме, преди да анализираме, как ще бъде редактиран и представен въпроса на самия референдум. Следва, нали, наистина, този референдум, приемаме, че той също оптимистичният вариант ще бъде успешен. По-успешен за евроатлантическата перспектива. Но следва след него другото задължение, което проистича от договора с Гърция, задължението да се промени конституцията на държавата. Там вече промяната става с 2/3 мнозинство. Там вече гласовете на депутатите от управляващата партия и албанските партии няма да е достатъчно. Значи трябва депутати от ВМРО, ДПМН, които са противници на тази промяна на името и на договора с Гърция, трябва да си обърнат мнението и да гласуват. От сега вече, днес, например, четох в едно от македонските издания, започват спекулациите на тема кои евентуално ще бъдат тези депутати от ВМРО, които ще си обърнат гласа, защото аргумента за тяхното гласуване ще бъде, че все пак народа е, примерно, е подкрепил на референдум. Така каза народа. Но виждате сега, като правя този анализ, и то набързо, накратко, колко подводни камъни, колко препятствия реално стоят и затова трябва да бъдем умерени оптимисти за това какво точно ще се случи през есента в Република Македония. И мисля, че този умерен оптимизъм е и в полза на българския национален интерес. Ние трябва да наблюдаваме много добре ситуацията в Република Македония, но да ни владее безмерния оптимизъм, защото нещата наистина са сложни, нееднозначни и, както виждате, и някои европейски държави, и то не случайни държави, това са Франция, Холандия, Дания, преценяват, че не може веднага с лека ръка така да се даде европейското членство. Но има и още нещо. Това друго нещо е реакцията, какво ще се случи в Брюксел на 11 и 12 юли, когато
Там е срещата на върха на НАТО. На НАТО, да. Досегашната практика на разширението на Европейския съюз е, че една държава първо се приема в НАТО, по този начин се гарантира нейната сигурност и сигурността и със съседите, а след това вече тръгва процедурата за европейско членство. За новите кандидатки, каквито са Албания, евентуално и Македония за европейско членство, при най-добрия вариант пътят във времето ще бъде минимум 7 години. Тоест отиваме към 25-та година. До тогава в Македония ще се сменят много правителства. Не се знае и не може от сега да се прогнозира какви ситуации ще се получат. Но на срещата на върха на НАТО в Брюксел на 11-12 юли очакваме НАТО да приеме решение за приемане на Република Македония в Североатлантическия алианс. Пак ще има условия, в смисъл поканата ще има, но решението ще влезе в сила, ще влезе в действие, когато се финализира процедурата с Гърция за името и когато приключи тази конституционно и договорно вързана процедура в Република Македония. Именно накрая се приеме промяна в Конституцията, т.е. някъде в, според мен, в късната есен, в най-добрия случай, НАТО може да приеме Република Македония. Сега, и у нас, а и в други държави, някои казват, че това са, нали, тези анализи ги тълкуват през призмата на европейското и антиевропейското, натовското и антинатовското. Тук искам да кажа, че и европейската политика, и натовската политика се опират на определени принципи, на ценности. И както виждате, макар че държавите от НАТО желаят Македония, спор няма, че НАТО има интерес да се разширява, все пак те остават на принципни позиции, че е важно договорите да се спазват, да се изпълнят точно. И това трябва да се научим и ние, българите, според мене, че трябва да живеем според правото. Да имаме именно правова държава, правов ред и всичко да става според правилата. Как стои обаче този казус Македония и Албания и предложението на съвета на външните министри, сравнен с мигрантския въпрос, който също очаква дали ще получи своето решение на Европейския съвет сега, който е в края на тази седмица, и докъде ще се стигне всъщност според вас? Ще постигнат ли европейските лидери консенсус? Очевидно е, че този мигрантски проблем създаде голям дискомфорт в взаимоотношенията между държавите в Европа. Оформиха се групи от държави, групи от интереси. Това не е добре. В някакво отношение може да се използва и думата лагери. Може, разбира се, да. Но това не е добре за главната стратегия, за главната цел на Европейския съюз, неговото консолидиране, укрепване, развитие, защото нека не забравяме, че Европейския съюз не е веднъж завинаги дадена същност. То е по-скоро процес. Европейския съюз е по-скоро процес, който се развива във времето. И аз поне не познавам съвременен политик от днешните лидери, дори и на големи държави, които могат така с лекота да отговорят на въпроса докъде ще стигне този процес, каква е крайната цел, каква точно Европа стъпките не искаме са ли, не да, са ли в да имаме. Посока, защото... и на тази база всъщност, на тази неяснота на развитието в бъдеще, се раждат тези противоречия. Иначе страните са групирани по интересен начин. Има една група държави, Вишеградската група, която категорично казва, че не иска мигранти. Иска да се запазят държавите им такива, каквито са.
Нашите погранични държави, България, Италия, Гърция, ние сме границата на Европейския съюз. Искаме много стабилно да се пази външната граница на този съюз. Европа, нали, германци, французи, датчани, холандци да дадат пари, да дадат, ако трябва, полиция, гранична, войска и така нататък, за да бъде гарантирана външната граница, повече външни мигранти да не влизат. Госпожа Меркел говори за двустранни споразумения и казва, че едва ли ще се постигне компромис. Това не работи ли срещу единството, за което говорите? Срещу общността, европейската общност? Ако се тръгне към двустранни споразумения, каква е посоката? Значи това е много спорен въпрос и мисля, че конкретно при госпожа Меркел то е търсене на изход от ситуацията, в която до голяма степен самата нейна политика в началото на отваряне на вратите, приемане на мигранти, допусна да се стигне. И сега се търси някакъв обратен ход. Аз чух информация, не знам дали е вярна, разбира се, че едва ли не Германия ще иска близо 60 000 мигранти, минали от тук, от този район, и то през България, стигнали до Германия, да бъдат върнати обратно. Да, появи се такава информация. Сега, да. Дали е вярно, като бройка или не, но спор няма, че мигранти са минали през България и са стигнали до Европа. Очевидно е, че тези мигранти не искат да остават в бедните държави от Европа, искат при богатите държави. Такава държава е Германия. Сега, ако Германия ги връща обратно у нас, наистина това ще бъде един проблем. И за правителството конкретно, за масовата психология, ако четете на българина, но във всички случаи, за това сме в Европейския съюз, за това искахме да бъдем в този Европейски съюз, че трябва да се научим вече да намираме решенията вътре в него. Да има солидарност. Хем да. Искаме да бъдем в Европейския съюз, за да ни дадат и ни милиарди отново за кохезионна политика, да си правим пътища, магистрали, да откриваме работни места. Но когато възникне такъв проблем, който вече стана общ за всички, ние ако може да се скатаем някъде, това аз не го приемам и затова българската политика, освен че трябва, образно казано, да пази границите на Европа, тя трябва да пази и ценностите на Европа. А те включват и толерантно отношение към вече приетите мигранти. Още една тема, понеже не ни остана много време. Атлантическия съвет, част от който сте и вие, поискахте разполагане, грубо казано, разполагане на ракети Patriot край Бургас във връзка с предстояща среща на върха на НАТО. Защо? С каква цел? Атлантическия съвет всъщност излезе с една позиция при 10 дена на 18-ти, а преди това имаше и друга за ракетите всъщност, за която казвате. Нашата позиция проистича от реалностите. На България е необходимо повече сигурност. Очевидно е, че за 20 и повече години нашите правителства не можаха да гарантират това равнище на сигурност, което е необходимо на нашата крайгранична европейска държава. Ние имаме една устаряла и в техническо, и в морално отношение техника несъвместима с останалите страни членки на НАТО. Ние нямаме това, което всички останали държави около нас имат и все повече имат. Не говоря за Турция, която е член на НАТО и е огромна, мощна военна сила. Говоря примерно за Гърция, която е наш съсед и има всички тези американски изтребители и самолети. Има едно модерно въоръжение, модерна армия. Говоря и за Румъния, която също предоставя своя територия за изграждане на натовски бази, полигони на своя територия.
И тук вече в тази позиция от 18-ти ние обясняваме две важни неща. Първо, че самото НАТО сега на тази среща, която предстои в Брюксел на върха, трябва да разгледа спешно въпроса за така наречената нарастваща уязвимост пред хибридните заплахи. И у нас, и изобщо в Европа се води една хибридна война и трябва да помислим при реагиране на тази хибридна война всички държави колективно от НАТО ли ще реагират или всяка ще се оправя за своя сметка. А има един член пети, който се отнася за главно до сега така се е мислело. За въоръжено нападение. Да, за обща отбрана. За обща отбрана. Но хибридната заплаха е също вид атака и трябва да се помисли за колективен отговор по този член 5 и при хибридна опасност. И второто, ние смятаме, че с оглед на това, че сме в Черноморието и срещу нас от другата страна на Черноморе има държави, които не са от НАТО и не са от Европейския съюз. Ясно кои. Едната е Украина, другата е Русия. Ние какви мерки вземаме конкретно за усилване на нашето военно присъствие, на нашата отбранителна способност в региона на Черно море? Това е главният въпрос. И смятаме като Атлантически съвет, че тук трябва да се консултираме с Румъния и Турция като заинтересовани страни и да се разработи приеме една стратегия на НАТО за отбрана на черноморската граница на Европа. Добре, дай Боже, държави като Украина в перспектива да станат също членове на НАТО, на Европейския съюз. Но ние до тогава не можем да чакаме. Боже, има съвет НАТО-Русия. Вие знаете, той работи. Да. Той не е прекъснал. Дай Боже, някой ден и Русия да поиска да стане член на Европейския съюз. Но до тогава България не може да стои с едно малко корабче, което се губи от погледа, когато излезе в морето, без авиация, без самолети, без модерни танкове, без ракети, без полигони. Обръщам внимание, нашата държава винаги е била силно военно и военизирана държава. Ми ние посрещаме Втората световна война. Добре, с 500 000 армия, половин милион армия. Разбрах. Предстои да видим на среща на върха на НАТО. Благодаря ви за този разговор, Александър Йорданов в студиото на Денят. Тези теми избрахме за вас днес. Следва спорт в обектива. Хубава вечер.